четвърти дан от Европейското първенство, бронзов медал на спаринг до 57 кг от Европейското първенство и носител на сребърен медал отборно спаринг при мъже от Европейското първенство. За четвърти път печелите този приз спортист на годината. Доволни ли сте, на какво се дължи този ваш успех? Как го постигат? Значи така малко нескромно ще отговоря, за четвърти път го печеля, защото една година нямаше обявен конкурс. Не конкурс, а така приз на годината за Благоевград нямаше. А на какво се дължи? Значи с риск да се повторя, едно такова признание винаги се дължи на много упорит труд, така много лишения и на много сериозна подготовка. С наближаването на Коледа и новогодишните празници всички хора си правят някаква равносметка за изминалата година. Вие как определяте годината, като успешна или имаше още от какво да се желава да постигнете в нея? Ами, като цяло не мога да я определя като неуспешна, предвид така медалите ми така, от международни състезания, защото имало години, когато няма медали. Но също така мога да кажа, че така не съм особено доволен от представянето си. Вече постигнахме едно ниво на така, сравнително много добро ниво на така, международната сцена. Отиваме за призови места, а не просто за сребърни и бронзови медали. Има ли на някой да благодарите на нещо и какво ще си пожелавате през следващата година? Ами, благодаря така, на първо место на семейството ми, на майка ми, на баща ми, на съпругата ми. Така и другите хора, които разбира се не могат да ги оставя, на господин Марио Богданов и на треньора на националния отбор Сахиним Кимокчов. Какво ще си пожелавате през следващата година на вас и на вашия отбор Falcon? През следващата година така всеки път се повтарям, той е един спортист, какво мога да си пожелая, нали? Винаги така, колкото се може, нали, травмите да го отбягват по-често, защото пък без травми не може, за да мога така да прославяме родното таеквондо, не само в България и навънка.